Уважаема госпожо Председател, уважаеми колеги народни представители! От БСП ще се въздържим от подкрепа на този проект, тъй като имаме няколко забележки към него, като основната е разминаването между внесения законопроект и желанието, което се заявява от вносителя. Какво имам предвид? Вносителят заявява, че тези промени се правят с цел тяхното прецизиране и отстраняването в максимална степен на риска от различен подход в отделните процеси на управлението. Съжалявам много, но към момента имаме един унифициран подход по отношение на срока, а именно той е конкретно заявен 10-дневен, докато сега не се предлага един срок, който е световно неизвестен, а именно разумният срок. Трудно можем да обясним какво означава разумен срок. Разумът е нещо субективно, за един е едно, за друг е друго. Но какво е по-важното? Позволява се на управляващия орган едностранно да определя срок, какъвто той счете за необходимо или както елегантно е направено едно измъкване, какъвто той счете за разумен. Какво обаче се крие зад това предложение? По този начин се дава възможност на управителният орган да направи едно пренареждане на играчите, т.е. тези, които не са подготвени, тези, които са изостанали, имат някакви нередности в проектите, да бъде даден един разумен срок, както се казва, и те да се отстранят и, както казваше Радой Ралин, последните да станат първи. Другото, което се прави с това предложение, считам, че е неволно, а не е умишлено, създава се възможност за една корупционна среда. За едни договорки, които всички ние поне публично твърдим, че желаем и определено избягваме. Няма такова състезание, при което правилата да не са известни предварително, а преди началото на мача рефера да ги обявява и да се играе мача. Това е първото ни съображение, поради което не можем да подкрепим. И второто е относно предложенията, направени в параграф 6, където на практика всяко физическо или юридическо лице може да подаде сигнал за нередност. На това основание управителният орган започва процедура, която процедура обаче като време е доста дълга и продължителна. На практика, поради широкия кръг на лица, които могат да подават сигнали и липсата на срок за приключването им, предложението ще блокира за неопределено време плащанията по програмите. От тук е ясно, че това ще рефлектира негативно върху финансовото състояние на бенефициента. А не трябва да забравяме, че в огромната си част бенефициенти са общините. Предвид това, парламентарната група на Българската социалистическа партия ще се въздържи и няма да подкрепи предложения законопроект.